Лагово ли беше това? Седи до 6 км до Монтана. Те 6 км, ама са може би едни от най-тежките за прикосяване. Да, той се по-гарен и по-гарен става пътя, човек направо. Как? Винаги е бил такъв пътя. Па как няма да го оправиш, колко километра са, на 1000 км, бе. Да се гледа магистрали Щуроти. То се води областно пътно управление Монтана, сигурно, то областта като такова. Каквото и да се води, то все пак свързано с държавни истоки, пари. То не е... Те парите не идват от някъде. Ушите, където... Там другата къща на първия етаж. Да. Техният син, Цетко. Той е тук. Ето тук някъде се беше фърлял с колата. Тъй ли? Това... Може и от пътя. Не, той си каза, че... Той си каза, че направо е заспал докато кара. В такива ситуации... Направо, че е заспал. Не, че нещо... Той момчето не пие алкохол. Да. Просто... Ама случва се във. Да, напала му, били в Монтана и се прибирал момчето. Къде е заспал? Да, и направо се фърлил някъде, едва му живя. Слава Богу, че оживял поне. Така само помня едни кълбета. Да. А мисълта ми, че можеш да пътя и да се фърлиш. Може, ако не съобразиш, да караш бързо. Или ето отстрани много матразни, как е те пътя на много такова. 5 км и ще караме аз. Ще слезна да потърни. Който бърза и това ближ човека знае как бърза. Мога да се стопли хубаво по 5 доманковичи. Не обичаме добре. Става въпрос. Я ли за такъв химия? Да, точно е. Тук караш малко по-бързо и не го знаеш. Направо моите фръкни колелото. Колата може да продължава от колелото с железата може да фръкне. Той да и тази скоро се караме за такова място е много високо. Тук има 60, а и там има 40. Най-предупреждава за светофар, който го няма. Защото 40 за какво е било? Тук имало е нещо, за да го сложат това 40 като светофар, като оттатък. То сега пак го има. Не, то го има, ама сега в момента забраната е ясна. Без преварване, ама защо 40? Не, то тук без да ти слага 40 ще караш горе-долу с колата. Сега да разберем това, ако има нещо. Не, то аз вчера не ден, като идвахме го видях. Има и бяха така тези знаци. Строителен обект. Знамейка точно. Може би ще го ремонтират, банко да знаеш. Мислиш, че зато се го наслагат? 100%. От строителен обект друг няма да има. Отстрани. Тия гори. Тук ще го правят пъти, ще видиш, и лято ще го правят. Или на пролет още ще го почнат. Сигурен, че ще го направят. Не бе, бях чул някъде, че се говори за ремонт на този път. Но трябва да го направят качествено. Как сега? И само да сложи хубав асфалт, където след една зима да се нагръчкат пак останете. Интересно, нашия надлез как какво ще стане? Ще стане. В друга държава 6 месеца да ремонтираш 200 метра на 300. Може да се случи. Вот да правите. Стара Загора какво беше също? Помниш ли? Да. Друга държава, аз съм сигурен, че това нещо не може да се случва. Такова нещо, такова съоръжение. Сменяли отдолу лагерите хора, вие сте първите да сменяте лагери на такова съоръжение в света. Сте първите. На много други места по света се правят по същия начин. Дайте се дигна болница една седмица. През нощта той... Аз съм гледал през нощта, как през нощта се е срутила магистралата. Дали долу и горната част май, че се беше срутила. Къде това? И пак там, при тия дръпнатите. И през нощта го направиха. Направя да, колко има, нямаш колко да такива
Сега, хади малки участъци, не говорим за много километри. Еми аз ти говоря колко е нашия надлез. Да. Защото нали сещаш какви са техните магистрали. Да, от пътища. там е чудо. Да, то нали ни завой, Има огромна по територия страна. Да, и точно е те 200 метра, колко тикаш е нашия надлез. Добре, той Го направиха за една нощ. Тъмното, докато няма движение. Естествено. Тук 6 месеца, знаеш, стиеш почти. Маренте в една държава комунизъм, ама там няма такива деца поръчки, че обжалват, че то бил ония такова. Няма такива работи. Там тига, който управлява, решава се да се прави. Искам път от тук до там. Почва и се прави. Няма кой ще обжалваш, няма какво да обжалваш. Това поръчката, на ония поръчката, тук европейски, какво беше пари, кой да ги открадне. Да не е тази фирма, ами да е друга, защото е моя, защото е на леля ми. Държавна, тук отиваш и Да. правиш. Но и този път да не мислиш, че правим по някакъв друг начин. Стига телефона Тодор Живков и казва, искам път от Монтана до Берковица, край и се прави път. Няма какво да се занимаваш. Почва си се работи. Те са всички пътища. То така трябва да е, бе, човек. Сега за образно ти го казвам, дигнал телефона, обадил съм, а става въпрос, че Да. не може сега трябва да се направи пътя, хората си трошат колите да мрат по пътищата, пък той да ме обжалва за поръчка някаква дето. Той трябва да вземе, пък е взел другия. Те какво правят сега там? Що са в насрещното? И аз призър тях. Да ги питам. Да им чукнем и да кажем. Да не за чурове по такова за Петрохан да им казва. Може да спират. Той път е нахакал в насрещното. Не, това пак е хубаво, че в кръговото смисъл такъв да не е да ги... Защото да влезе камион. Така, защото камиони те минават отгоре, там по главния път. Пътя е 6 гани. Е 6. Да. Значи се да пръска, ама... човека се премести в другата лента заради тия конструкции. По-скоро. Да, то деца мина. В принцип те е редно да се направи сега, като видиш, че идва да се включват в път.